коя е първата жена в армията, провела успешни стрелби с зенитно-ракетния комплекс ОСА. Правителството предложи на Централната избирателна комисия допълнителни гаранции за прозрачността на изборите. Кабинетът доказа, че могат да се правят избори без забележки, заяви премиерът Димитър Главчев. Добър вечер! Вие сте с централната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Стоил Рошкев. Първата жена военнослужещ в българската армия, която може да се похвали с успешно изпълнени стрелби с зенитно-ракетния комплекс ОСА. С нея ще ви срещне в следващия репортаж колегата ни Юлиан Лазаров. За самочувствието на военнослужещия, за покорените върхове и плановете за развитие, вижте. Йоана Тонова има зад гърба си цели 17 години стаж в армията, последните 6 от които като сержант. Служи като старши специалист на бойна машина ЗРК ОСА в зенитно-ракетния дивизион от състава на 2-та Тунджанска механизирана бригада. Ярък е споменът и за отличните пускове на зенитен полигон Шабла през 2015 и 2020 година, което я прави първата жена в българската армия с подобен опит. Не искам да се самоизтъквам, но за мен е чест и гордост, че съм първата жена от двата дивизиона в България с пуск. Отличен при което. И най-голямото удовлетворение за мен и награда е не предметната, а тази, че хората, от които съм се учила, дойдоха лично да ме поздравят за успешния пуск. Казаха, ти го направи като по учебник. Това е най-голямата награда за мен. Трудно намира думи, за да опише чувството от отлично изпълнените задачи. Невероятно е усещането, че си свършил добре работата на най-високо ниво. Най-малкото, че след като си жена, малко по-трудно, подценяван си, иска повече доказване, когато си жена. И след като направиш това, за което си там, отлично, ти си стигнал върха. И съответно искаш следващ път да има и следващи стрелби. И реално неописуемо е чувството. Много е красиво. Олеква ти, с две думи ти олеква, че ти си свършил добре работата. И издава тайната на успешните стрелби. Да се осъществи успешен пуск, трябва всеки да познава всеки вътре в машината. Като започнем от шофьора до командира на машината. За да се постигне успешния пуск и така желаната унищожена цел, това иска много работа, тренировка, отдаденост, съответно техническа и бойна подготовка, на която много държим. Най-вече най-големият учител е практиката. Постигнатите успехи допълнително мотивират сержант Тонова. Армията предлага доста голямо развитие. Като говорим, можеш да се развиеш не само в сержантски звания, можеш да запишеш за задочно за офицер. Много опции предлага. Стига вече да имаш време да се отдадеш на учене, отдаденост и за по-високи цели. Богат опит, лични победи, сигурност, възможност за развитие са само част от позитивите от службата в армията, които изтъква сержант Тонова. Но армията я докосва в сърцето и с друго. Дава много приятелства. Много приятелства, и които остават вечни. Борбената сержантка обещава, че ще продължи да покорява нови върхове, да отстоява мястото на жените в армията, да създава нови приятелства. От тези специалните за цял живот, каквито има само в голямото семейство на българската армия. Върховният административен съд отхвърли жалбата на коалиция Демокрация, права и свободи ДПС срещу решение на Централната избирателна комисия, с което отказа на регистрацията на коалицията за участие в изборите за народни представители на 27 октомври тази година. По административно дело на Върховния административен съд е установено, че от страна на коалицията ДПС Ново начало на 2 септември в 0 часа и 5 минути по електронен път е подадено заявление, подписано с електронни подписи и от двамата представляващи коалицията. Това заявление не е било отразено в регистъра, не е било и разгледано от Централната избирателна комисия. Съответно липсват констатации дали то отговаря на изискванията на изборния кодекс. Предвид изложеното, върховните магистрати приеха за
правилно решението на ЦИК, с което е отказана регистрацията на коалиция Демокрация, права и свободи ДПС за участие в изборите. ДПС Ново начало пък е регистрирано от ЦИК за участие в изборите, поради което и забраната на член 127 от Изборния кодекс е недопустимо регистрирането на друга коалиция с участието на същата политическа партия ДПС. Така решението на съда по административно дело номер 8393 от 2024 година е окончателно. Правителството изпрати до Централната избирателна комисия предложение за гарантиране прозрачността на изборите. От страна на кабинета за координатор на организационно-техническата подготовка на изборите е определен министъра на иновациите и растежа Росен Карадимов. Предложенията се съдържат в официалното писмо, изпратено от правителството до председателя на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова. Правителството предлага да бъде оптимизирана процедурата по член от Изборния кодекс, който регламентира правилата за прозрачност на машинното гласуване. Представителите на служебната изпълнителна власт притежават необходимите знания, с които да надградят посочената процедура с цел повишаване на доверието в изборния процес, пише министър Карадимов. Друго предложение е да бъде разширен процесът по удостоверяване на техническите устройства за машинното гласуване, като се добави и софтуерът за параметризация и съответствието на флаш паметите. Предложено е също доставката на пломбите за запечатване на отделението с двата броя флаш памети, в които се съдържа най-чувствителната информация от изборите, както и противодействието на опити за отваряне на корпуса за машините на гласуване да се осигурява от независим доставчик, различен от изпълнителя на обществената поръчка за машинното гласуване. Министър-председателят Димитър Главчев беше категоричен, че няма да допусне твърдения, че МВР опорочава изборите. По време на национално съвещание на Министерството, посветено на предсрочния вот, премиерът заяви: кабинетът доказа, че могат да се правят избори без забележки. Министър-председателят коментира предложенията на правителството до Централната избирателна комисия. Имаме предложения, направени от експерти и в областта на хартията, най-вече в областта на машините, защото те са две направленията, както знаете, в които може да има, айде ще използвам и термина ала-бала, най-вече при машините. Но аз нямам пък от друга страна спомен някой да е казал, че ако се прави ала-бала с машините, има текст в наказателния кодекс. Не знам, някой юрист да ме поправи. Тъй като това с купуването и продаването на гласове, дали ала-балата влиза в тази хипотеза, не знам. И какво трябва да се направи, ако се установи такава ала-бала. Тавтологията я правя умишлено с термина. Иначе купуване и продаване на гласове, всъщност знаете в чистия вид какво е. И то по-лесно може да се установи. Вие имате и много голям опит. С новините на Военния телевизионен канал. Остава да видите. Руски и китайски бойни кораби проведоха стрелби в Японско море. Пентагонът възложи на американската компания Raytheon договор на стойност почти 1 милиард и 200 милиона долара за производство на ракети въздух-въздух тип Амраам, включително и за България. Новината за възложения договор за ракетите AMRAAM се посочва в изявление, публикувано в пресслужбата на Пентагона. Според информацията, договорът, който е на обща стойност 1 милиард и над 195 милиона долара, предвижда производството на ракети AMRAAM и свързаното с тях оборудване в Тусон, Аризона, и се очаква да бъде завършена до 31 януари 2027 година. Този договор включва некласифицирани чуждестранни военни продажби на Бахрейн, Белгия, България, Канада, Финландия, Унгария, Италия, Япония, Холандия, Норвегия, Катар, Саудитска Арабия, Сингапур, Южна Корея, Испания, Швейцария, Украина и Обединеното кралство. Кораби на китайските и руските военноморски сили проведоха артилерийски стрелби в Японско море в рамките на учението Океан 2024. Това съобщи Руското министерство на отбраната. Корабите на военноморските сили на Русия и военноморските сили на Китай в Японско море са извършили артилерийски стрелби по морски и въздушни цели по време на стратегическото командно-щабно учение.
Руско-китайският отряд бойни кораби тренират плаване в различни формации, организирайки противовъздушна отбрана, както и такава срещу подводници и мини. Действайки под единно управление, екипажите на корабите са отразили въздушна атака на макет на противников самолет. Преминали са минно опасен район и са унищожили плаваща морска мина. Руските и китайските моряци също са се обучавали за борба с високоскоростни безекипажни катери, безпилотни летателни апарати и са провели нощни стрелби по морски цели. Съвместният руско-китайски отряд бойни кораби включва три корвети и спомагателни кораби на Тихоокеанския флот, а от страна на Китай са задействани две ескадренни миноносци, фрегата и снабдителен кораб. Това бяха по-важните събития до този час. Останете с нас, следват прогнозата за времето и спортните новини.